на територията на областна дирекция Стара Загора се провежда специализирана полицейска операция, която е част от националната полицейска операция по противодействие на битовата престъпност, особено по малките населени места, както и нарушения и престъпления, които са свързани с изборното законодателство. Ние сме на едно от местата, на които текат активни действия. В момента сме на входа на град Гурково. През предходните часове бяха извършени проверки в населените места град Николаево и село Паничерево, като до настоящия момент установени са количества дървесина за огрев, която е придобита и съхранявана по незаконен начин. Един търговски обект, който продава акцизни стоки без бандерол, без да има необходимото разрешение и лиценз, както и други данъчни нарушения. Отношение на противодействието на купуването на гласове, там как стоят нещата? Има ли някакви сигнали подадени или ваши разкрития на такива случаи? Конкретно за момента и за деня не мога да изнеса такава информация. Проверките текат паралелно. До момента няма установени такива данни. В областна дирекция МВР Стара Загора до настоящия момент са получени два сигнала от предходните дни, които касаят по предварителни данни, съдържат такива за нарушения на изборно законодателство.